Видеото е заснето на този звяр. G-Rex. Дъето трик. Линк в описанието. Ей, че аз съм представ, че 3-ти вено, днес бях много внимателен да не пусна пак без вид. Хората вчера ме обвиниха, че съм правил нарочно. Аз честна дума не беше нарочно. И то беше си просто флък. Дайте видим. Какво ще играем днеска? Днеска ще играем Блубебе. Какво? Абсолютно всички геройчета в Binding of Isaac всъщност са Isaac. Когато умреш за пръв път, когато се самоубиеш в играта, получаваш бебето. И тъй като в измислен свят на Isaac няма нещо като смърт, той не може да възприеме това, че той е умрял и затова геройчета се казва три въпросителни. Бебето просто пада с лицето надолу. Не. Това е така. Той представи си, че е легнал. Овка ли на... Не си титан на изкуство. Хайде играем. И те не са титани на изкуството, но и ти не са. Да вляза ли в една стая? Може да има нещо яко в нея. Паяци. Аре, мъжете влизат. Едно сърце, ако то не ме удари, би си. Да, не би трябвало да ме удари. А тая бомба? И 10 секунди, няма значение. Демидж пеналтито не се избива на това. Съюз на Рушими и Република Свободна. А имам бомба, която иначе нямаше да имам. Този герой трябва да чупи всяко лако. То може да падне петрифицирано лако. Да бе, това много силно. Трейл оф Тиърс, е супер тъп предмет, е какво? Е това... Да си предсакам да бъдеш Зодия Водолей. Познаваш ли някой Водолей? Сигурно познаваш някой. Това ли беше... Глей са хаунта. 100% хаунта. Опа. Не, това фа ми не е лошо. Не, окей, ще правим това. Фамин не е труден бос. Втората фаза на Фамин е трудна, но ако го набутам въгъла няма да се отлезе. Не бе! Това не гледах въобще към сълзичката, мислих, че ще джукам просто. Това би трябвало да мога да го направя. Е точно. Дава орбител, който е моя. Не бе, орбител е винаги як. Орбитали, мапинг и демидж. Нищо друго. Аре, мъжете влизат. Бе, това са още 5 бомби. Окей. Минус. Так, има цели колко. Това беше клъч. Не, издъкъс яки ще много. Къза. Това ще трябва да го взема. Това е силен предмет. Това е наистина силен предмет. То предмет много време мислих, че е тъп, защото си мислех, че е на рандом. А то се оказа, че е на... Как го наричаха... Как го наричаха? Konami рандом ли? Рандома в Yu-Gi-Oh! Пенингите и така нататък винаги биват манипулирани от съдите, които имат достъп до програмата за тези работи. А, не, ESL рандом беше, да, ESL ги манипулираха, неко надо. Така че да. Малко е на ESL рандом. И това много места. Ах, това не ми се иска да го правя, обаче може да стара. Не, бе! Бе, това беше най-тъпото нещо на... Е, добре, имам черият. Черият е хубаво. Бебе? Окей съм. И бих могъл да го взема, ако не бях поемал да имам ден много. Да. Нищо...
Еми, аз влязах в двете кърст стаи, реално това е демиджа, който... Ай, мъжете влизат. Йо, бомби. Гледай, хеда да кипа. Излязах без демидж. Защото трябва да се бие с... Три вълни жени. Аре бе. Мога да. Еле, господи, се очакваш! Истина ли не го очакваш? Аз се правя на някой, който не... Видях въобще. Реакцията на умрело хоро. Една малка хоро. Е, не! Пишман ми е станало вече от такива педали. Педали си. А, това е много ярко, бе. Ей, това е хубин. Да. Това ми е предмета. Много як, да. Серия. Да, много як това пред мен. Дано да зареди за боса, защото не знам къде е бос. Ще бъде батерика нека. Да. Така, да бия с орбитала. Trail of Tears. В определени моменти, които Trail of Tears е много як. Е, не! Бъде ти, ташариш ли? Ташак ли си правиш? What the fuck? Мисля, орбитъл ми се завъртя по най-педераския начин. Вау. Малко съм разочарован игра, няма да бъде. Орбитъл ми се завъртя по най-педераския начин. Ух. Път на Trail of Tears със... Това е важното. Я да видим тук. Ботник ли? Сакхед! Дайде тоя Сакхед, тук има как да го... Да. Мога да ги събера. Трябва да пром тайната става, не знам още къде. Подесно. Подесно. Не бе, добре съм. Просто трябва да не спирам да седи. Виждам не пи. Аз съм нинджа. Не съм ли нинджа? Мисля, че съм самочувствието. Значи, че съм най-яката нинджа, която познаваш. Както каза един мой любим ютубър, Playing Stealthy. Stealthy. Знаеш кой е, нали? Знаеш кой е. Правда. Тека дете. Ей, това не направи никога. Бих едната мушица, ама... Не, не, не. То просто става по-малък, като това има демич. О, тук има трейл в тия арсенал. То се... Те му кине се, трябва да му пропускат на тия кардинални. Ето е Angel Star. Е, God Head-а. Почти нищо адекватно. Почти нищо адекватно, Калинке. Моля? Това е хубаво. Трябва да бия два боса за имам 0 демидж. Това е големия проблем. Дай ми... Ще да кажа... Пиерсът натръгнах да кажем спидъп, това бе. Каза спидъп.
тирсъп. Нищо е, това е тирсъп хапче. Абе, защо скапания? Head of the Keeper не ми дава пари. Bombs are key. Време ги трепса. Ти беше малка. Обичам се, помниш. Екатерина Дафовска, като трепеше ми. На друго! Ой-ой-ой. Не, нямам предвид Олимпиадата, имам предвид като можеш да спечели световната купа. И сега нямам бомби, а знам, че тайната става тук. О! Идвай на трейл в тирса, идвай на трейл в тирса. Не! Ще само една. Не го бях видял. Как ще умра, не. А, всъщност ще бъде хубаво. Ако това не направи достатъчно добре. Тях се да... Така, тук трябва да се разкарам. Бърза. О, тежък. Аз наистина нямам нищо против да умра в момента. Защото имам Лазарус Рагс, който ще ми даде нормално тяло. Не е загинало на метадон още. Е, трейл в тирса е як, но те си говори. Са някакви такива чарпещи работи, чарпещи. Чакай се. Това влаза тук. Оу! Той гледай. Това е аутошот и пекай, така ли? И във тези смо, чак съм ми. Е, какъв е шанс това бе? Oh my god, това е... Това е бати подигравката. И... Трябва автоматично. В принцип и пекак е силен. 99 бомби. О, целва. Това е не толкова. Но, много хора харесват топа. Да бе, мога да го местя. Мога, ама... Бих предпочел да не. Това ще бъде много по-силен. PlayStation е много-много силен. PlayStation е много силен. Проблема е, че това е ипекак. Retrovision. О, не. Ето това е ужас, сега ще се. Просто... Ох, просто много трудно. Това трябва да не правя само. Иначе дори тези с черупата мога да ги убим с поизана. Заради инфестейшн, това е много силен за мен. Това не знам как работи. Да, бях сигурен, че работи. Това не се зарадвах, че го имам. Много трудно. Question marks. В принцип обожавам и пекак. Значи хората много мразят и пекак. Това гърмящо, нали? Аз го обожавам, защото това не е възможност. В принцип, мога да го играя, обаче... Това е out of fire. Това е супер много power. Мега много power. Това съм мега внимателен къде стъп. Мега внимателен къде. Ха-ха-ха-ха!
О, не. Това не е реално. Пац, трябва да носи. О, не, не трябва. Паяци! Посветаме. Никой не ми е хрумал, че си играят в този хрумал някога. Това е като карпет бомбинг през Първата световна война. Не мога да ходя смело напред, защото ще умре. О, те е бутликер. Ами дай къде ми е мерно. Може не е тинта трока. Удари си някакъв камък. Е, гледай, смисъл, като има някакъв камък, направо съм. Аз ти казвам, имам втори живот, не е проблем. Добро, ма мисля, че втори ми живот също е на едно сърчице или нещо така. Въпросът е, че има просто първено начин да се ударя. Отделно не са лоши предмети, ама... Але... Резонирам се. Обявявам своята пенсия. Докато се потеля... Мисля, това е като игра в играта. Това е толкова недопълнено. Аз това бърши го бъдам много бързо, само трябва да го дожна и да не поема вече. Да, виждам. Благодаря. Ама исках да не го взима. Това ще ги взема. Аз само трябва да внимавам да не взива статуята. Целям коронки. Целям коронки. Трябва да играем. Трябва да играем. Не, аз ги дошотвам, аз не се опаквам, че нямам демидж, нали ти казах?
сериозно, благодаря за констатацията. Дай тук ни е тайна да са. Майка ти да ебам! Тата, нямам как да дай трети път. Огнина с добрата страна прави само половин процент демидж за сега. Те поне няма, за да ги чакат да бъдат много да ги убия се. Ебе, това е с пътпаците, яко не мога. Ако бях който и да е други Росен Булбей, да се се появи. Много рипи. Нямам идея какво. Паят се чистете по-бързо. Аре, чистете ги, бе. Добре, ще удрам на бомбата. Ако намеря пайромейния. Ако намеря пайромейния. Не, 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 ако намеря пайромейния. О, това е кенсър! Това е кенсър! И петрифицираме това. Аре! Не може да ли експлодира с по-бързо? Благодаря за 50%. Нека да бе. Ай, това е нереално. Не, не. То това трябва да бия мама някакъв. Нека ма тук. Пусна бос реша! Дори не си дах, аз имах демпера, дори не си дах сметка, че ми отнело толкова време. Ама изпуснах бос реша, смисъл, не е някакъв смисъл тук. Дай си откъдат кафенцето. Това свършило. А файлите пази са много най-сърни. Вау. Този рън е ексклюзивен. Този рън е... Аре. Тай не спадаме, биде. Дали ще бия хъша? Кенсъра казва, че след първия ден на стаята мога да поема само половин сърце. Да. Къде е така? Прай, селфо, като Трейси Макгре. Трейси Макгреди вече. Така ти му е тима. О, не.
ме изграм. Как тук ще ме ударят първият пътя на цялото пътя сък. Как се удрям пътя? Това винаги е хубаво, как ще така. Това е втори question mark. I get fucked. О, ти ташаш, това не е честно. Другото това си правят адски много демидж, защото те правят 3 пъти половина на моят демидж. Моят демидж е по-лен. Йоп, това е много хубаво. Не хубаво, това е хубаво. Не знах, че мога да бия още. Нещо е. Тетрис, да подсяда. Имаме шанс, Калина, имаме шанс. Макар че трябва да минем още 3 нива, което не го виждам как стане. Не го виждам как ще стане. Да имам 5 5 пул, което винаги е хубаво. Аре, мислех, че има рейнджа. Има още една инжаста. Това ли падне нещо яко? Най-накрая да инжастайте. Той без това ми ги напута някакъв долара. Казвам, че съм изпуснал търнал. Търнал има търнал. О, видя ли пак бях Трейси Магреди, Калинка? Стрелен ключа. А въпросът е, ако ползвам чести ключа тук. Удар? Ама къде? Как се бъде? Ле. Май беше по-добре да имам акварица, а? Не сега. Бил съм много. Трябва да заобикарам центъра на стадио, това е. О, това ги разцепам. Ще се чекна. Пако! О, не, ето ли съм риперови. Ама тук е негативът. Не бе, не ми. Кой ми звъни в момента? Кой е толкова безскрупулен да ми звъни в момента? Брат ми! Спешно ли е? Обади ми се след 15. Добре, ще забравя пак. Ай. Вчера съм казал, че ще се обада на брат ми и не съм се обадил. О! Чай, че се ударих. Не, нямам. Време на купа. Някакъв клик да имаш там, what the fuck? Към Серинио. Това си е зарил MVP майкът. Не знам, но тя бе право да се обадим на тези, защото тук бърде. Ало, това беше забавно заради фенерчето облако. Не забравяйте на фенерчето. В перспективата на този рън това фенерче е света. Къде идва? Жив съм бе! Ле. Пинери перо.
Най-трудното. Най-трудното. Където ми е гарантиран. Дай ми 4 ключа. You old angel! Какво? О, имам хенкър. Имам power cube. А нямам мод. Какво? Защото има 4 съндъка, един магазин и... две item stay. Така че ще отворя задължително магазина и двете item stay и един ест. Но тук може да има ключа. Няма ключ. Има синя сърка, което е най-то. Карпа да бомбинг. Тя прихорна е много най-то. Това е всичко, което съм искал. Който е зодия. Тя живот ми върви на този раз. Тя не е правата. Дай ключ. Добре, за какво му дари, бе? О! Аре, игра. Дървам теб. Якото на този билд срещу къща, че буквално мога да си сложа мерника на него и да... да се върта в къща, да дойде. Което не е лошо. Мисля, че ще бъде лесен. Това може и да сбърка, може в къща да ме сбърка. Или аз... Слушай, не мога да се телепортирам. Аз това е да трима общо взето, аз само доджвам. О, това ноя. Е, това е. Там че сам. Аз не е нерча. Аз не му правя демидж ли? Ха-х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 а
слушай. Добре. Ей. Фенерче. О, фак. Не, не съм деда, ма беше гърнярско. Капаните му си трябва да се доближа. Това е зоната. Бе, това е много умно понякога. Е, те му хита най-лошото нещо, което може да се случи. Кой демиджа, който... Видя, да трябва да ме удари още много пъти. Трябва да ме удари още... 16 пъти нещо такова, така че няма така. Не мисля, че... Не мисля, че ще ме убие. Така че това са пейна слава. Си виждам мерни. Ето. Дари го. Тогава ли се стреля по мен? Те хора могат да я спрят. Тъй тук трябва да, да си измъкна по някакъв начин, защото тук има стена от тук неща. Аз не мога да... А, да, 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 той си прави неговите работи, аз тук... Седа и полапвам. И да, полапвам е точната дума, която исках да, да употребя. Смисъл. Това не е някакво еднократно лапане, такова, това си е по-лапане. Еби майка. Дори не знам къде ми е мерник. Мерника ми е най-точно. Оп, мерника ми е точно в тези края. Не! Това е момента, в който не само Джаксън знае. Не само Джаксън.
Мама ми е. Какво се случва, бе? Чакай малко, жена. Чакай малко. Пожали ме поне тук, не дай пей. Сигурен съм, че... Но из гейта не те чу. Не, бе, хората не знаят, че си пяла в група. Вече знам, бе. Знаят, че си пяла в група ли ти? А! Шо бе, могат да видят? Как вижда на сцената скандално облечене и... Как много? Какво? Какво? Това никакви не върху... Не, само аз знам как си беше облечен на сцената сега. Да, не ти говоря за това, говоря за стриптиз бара. Дай да си намеря мерника. Не знам къде да дочвам вече. Тук въпросът с дочването почва да става сложно. А, да. Тук няма дочване това. Това малко бързо. Да ти е и бера лайката, хъш. Добре бе, как... Имам 2 спидъп хапчета, 2 спидъп хапчета. Даде нищо. Оф, сега да чакат две нива. Той рън няма да мога да го довърша. Вау, става обърнат кръст. Глед, колко яко. Какво? Това е антихриста. По-малки антихристчета. Аз ще това е символиката на обърнатия кръст. Добре, къде ми е това, бе? Леле, как е? Не. Това беше конспирация. Не, бе! Ти те шариш ли, бе? Не знам, всячески се опитвам да избягам от съдбата си и да не мога. Май, какво си пожелаш? Не съм се изпотил, препотил. Това по-добре ми е две сини сърца, защото ще посъм бъдам. Добре, бе, няма да посъм спокъл. Не мисля да се направя 30 метри. Такива, бе! Уртаци! Уртаци! Вие сте като политическата класа на България! О, това... Жестъм, бе! Естествено, че смесен. Смесен, бе. Тогава е цяло пропорционално. Ти как? Аз това съм го дискутирал. Значи, почти сигурен съм, че е смесен. Но това съм го... Това съм го... А от 2006-та не е. А, искам... В България няма как да има мажоритарна система за гласуване. И сега ще ти обясня защо. Добре! Ти гласувай за авторитетните ни мажоритарни кандидати тогава. Като Кирил Домусчиев, Иран Пески и нека не забравяме Васил Бошко. Васил Бошко. Или естествено цар Господ Бог Слави Трифон. Айде, Тимак, аре, правим Тимак. Не бе, Тимак прави, дай. Аре бе. Изпуснах си. Лоба. Аз само тук ще стоя. Това ме каза само тук си. Не трудай се. Просто си умри. Там, ако ти дойде първото, няма да удариш. Знаеш ли? И за какво трябва? Да го оставя в центъра и детичка. Моля. Дали го саварим? Наши дуба. Благодаря, Бурк, така ли? Дари, Бурка, я. Добре, жив съм. Добре, отиваме Dark Room. Dark Room е бизнес. Боли ме кура, че имам едно сърце. Имам всичките сърца. Аз съм като Митю Пищол. Аз съм човек на народа. Какво?
Не бе, какво ми каза? Нещо за Митю Костова, не? Каза ми каза, че не съм Митю Костова, не знам ли си? Тая! Най-какво си пожелаваш, мацка? Имам два Лео Корна. Бизнес съм. Той обича бомби. Като пишче, като кучка ми това. Профилактично. Аре, трейси на грейди пра. Аре бе. Аз ти съм си гадил. Ооо! Не е добре, не е добре, пичи! Аре бе, байк, байк. Ти възед, не мога. Амено, амено, латире! То съм жив, бе. Мислех, че имам само две сърца и... Но имам много пат. Ай, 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 карамба. Няма да се смееш. Обещава към мръда не се смееш. Добре бе! Как се удари? Аа! Аа! Калина! Аа! 56-ти съм по време даже! С този билд! С демид... Е, демидж пенълтито ми е почти over 9000. И това е без да правя босс ръж. Това е без да... Алфата са е 15, примерно. Алфа, майка ти да. Ама той със сигурност нямаше моя билд. Със сигурност нямаше моя билд. Ева, вчера остарахме ли топ 100? Е, 210. Е, давай. Много хора цъкат. Алфата е рич квитна от тога. Рерам. Мен улатира. Но аз съм щастлив, че с този билд завърших рана. Влязах в първ... Значи това е Blue Baby. Влязах в първите две кърст стаи. В кърст стаите. Защото мъжете влизат. И въпреки това праснах рана. Така че, пичи, не е пешак, я чайте, дайте ви им нещо. Времето как е? Той офата го направи, да, то определено не играе в моя билд. Мерло, дори бе. И пекак и ейбишот е. Ранен билд определено, аз бях през авто 3-ти урос, ме беше Калинка. И до скоро поро. О, скоро поро. Искаш ли плюшено поро? Нямам идея къде ми е мишката. Айде, жива е.